Могат ли упражненията да помогнат при PMS? Изследванията показват, че аеробните упражнения могат да помогнат за подобряване на симптомите на PMS, като депресия и умора. Ако правите често аеробни упражнения, ще се чувствате много по-добре физически, умствено и емоционално. Аеробните упражнения помагат за подобряване на настроението чрез стимулиране на ендорфините. Повишените ендорфини също могат да помогнат за намаляване на болката, която чувствате по време на PMS. Добър избор за аеробни упражнения включва бързо ходене, бягане, колоездене и плуване. Йогата е друга дейност, която може да ви помогне. Може да помогне за намаляване на стреса, а това е много важна част за подобряване на вашите симптоми. Направете упражненията редовна част от живота си. Не тренирайте само в дните, в които имате най-лошите симптоми на PMS. Необходими са ви две неща. Да правите 30-минутни упражнения няколко пъти седмично, за да видите резултатите, и да си набавите продукти от Калма, с които да се чувствате сигурни и защитени по време на месечния ви цикъл.